record. Beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, rams, hogs, dogs. Beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, rabbit. You name it. Beans, greens, potatoes, tomatoes, lamb, rams, hogs, dogs. Beans, greens, potatoes, tomatoes, chicken, turkeys, rabbit. You name it. Beans, greens, potatoes, tomatoes, beans, greens, potatoes, tomatoes, beans, greens, potatoes, greens, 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 greens. Yeah.
Gözleri oyduyor, tarzıyla büyüyor.
day O Alex mangi da do pingja Alla lion shumë ja he mangia but me gira Asaf këshu zho pari gjia këna me na dikru Sari ratin mo qeri na svetin e na sien Slat ka but ura din e zho bushu zho pari na ne malafi Slat ko sajve shu zhe voshta O Alex em tu but pasujne na A kje dik a këna ti torta nena Era ti si to na e shu zhi torta Боже, зими го в твоите башни ръце и благославя го чрез твоето сърце. Дай му живот и изобилие, да се насища на годините, на дните си, Татко Любецен. Благославяй го с небесната руса и земните блага.
припълни пазвухата му, Господи, с блага, да му се насища душата, татко мой. Овърди, пази здравето му, живота му. Помогни му да тича и да бяга, да не се преплава. От сега и за вечността. Амин. Амин. Бог да го бъде. Да се слушай. Ай, талакната. Да не ачо. Да накарати тя баба на лахман. То холязал маги. Да холязал с маги. Ей, дивак. А? Ай, бъкал бъдбечи. Сока тя разлъз. Как кракавски ромня? Дълъл скайпи, някай тук. А там да ме начава чая. Кабризона бъдъл са вече. Ао, с кълбушка вълдава е. Вижте и знай. Кажи, е драго. Вземи си го ти. Я не мога да го взема сама. Как ще го дам? Дай го. Ай, ти ще го дам, макако. Ой. Ето такова. Е, такова ти пожелавам да си имаш. Да вече. Ай, да се направим една снимка с моето бебе. Ай, да снимайте са. На какъв бебе? Дежък. Дежък ли, мамо? Ще се го държиш, мама. Нали се разбрахме? Ти си батко. Така ти дяхме тивкът, трябваме за тези гърба. Ти ще го гледаш, бе, ще ми помагаш, гърба ме полевечи. Денис, как спи? А знаеш като четворочите как гледам? Синя очите ме го миличко. Ето и жално ще те гледам. Денис, със ежа така баба, лъпната бабашка.
Ačiū, Mito, man teko dar naikia laukus. Ką tu tuose? Man dar dieną. Man dar du čia? Man dar. Man juk šiandien šamai. Сара, хайде би бабулито, на втори ден, хайде. Не искам да би би бя, Лис. Ко се кал, ко се парло? А, ко се кал, па? Ами, бах, ама чим бензе. Има баща си мя да... Ама, чок бете. Ира, бре, дайте да ме пърсвам. Да, ма хайде, шах, да. Шах, само каза е души, я макаре. Ама, хапти са, кай маге са, хапти са. Айде, живи за ни. Мало? Мало да питка. И най-дам, най-дек. И най-дам, си покал. Завън кай ще бе. Пану 20 лева. Чучу ми муста 20. И на друга, я разбавам. Киро 10. Там камабарич, бе. Да. Чучу ми дава асан 5 лева. Смял дава 10 лева. Ей, дай да знам. Да са живи здрави. Да са живи здрави. Чучу мамака. Ще ти ме дава. Айде, ти взе пари за моето момче, да е жив и здрав, Бог да го благослови, да е малко да го видим от това. О, Боже! Айде, маличко! Това е моето биби! Това е моето хубаво бибици! Дали ли е хубавото момче? Драго, видя ли го мало? Да, той ми държи. Не, айде, после. После, че спинка да ни плаче, после. Ето, става и шмърна само. Ай, мама, ти бе.
Ала машала, дала че чакала. Чакай да видя там, чакай, не ви зацукала. Ти тук няма ли зацукала? Тао баро, лачо ме ме стал, хато лачо. Тао дурало ме ме стал. Иш мати дигли со тел даду, са ня хато баро, лачо, хуто тао па. Я стал кабар, скай. Що ми да сложиш от тъста? Не знам. Без да му снимаш мен. И без мен. Може да му дадеш? Взимай го. Не. Среда. Чакай. Да ни кръчко ще веда. Айде, кой искам да му дадем? Ого! Вимай. Честито малче! Живей, Жоано! Пожелавам ти всичко най-хубаво! Щастие, късмет! Взимай го, взимай го! Да го взимам ли? Взимай го! Ой, мами! Ой! Прибрави ли какво? Оли най-мали! Оли най-мали! Ви поплача от това! Красавец! Оли най-мали! Ей, когато аз със Славка бях кана! Да! Е, сега ще се тъгам! Ани, най! Там Ани не ми беше заспал. Нали? Ой! Виж, знаеш ли сам си това? Това става слух. Нали? Да. Виж, окей. Драго, кой имаш, братче? Да, той е братко. Още едно братче имаш, а? Той е братко. Нали така, мамо? Да, бе, мъжо от стучава. Малка стара лъст. Толки. Виде, това на 50 лева. Ще лъла. Ще лъла. Ай, към ударала! Старала ще! Да, ударала Марсо и кокерига, защото Яна насвали на гирдара. Ай, си скип трупала! Не знаеш, че има ще така. Папа, папа. Аз ударата, мой дава Марсо. Нищо, а стара са крака, али би бянча, стара, стара, стара. Ай, дале! Нищо не знае, че ти е пак. Ти е да ми паса на кушора и шотико. Ой, мама, мама! Май, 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 аз стара, стара, тума, стара, стара, дай чава, чичи. Давай, давай, да не че ми аз от магите, аз аз тега ти. Бог да благослови, топът да са, ей. Дай чава, чичи, бе, мага. Това шала ти ги хани, бебес? Ги хан? Ди кани, бебес, папа? Било пъскивали, пъскивали. Айде, бебес. Честито. Ой, малички вали, дяди. То по-хубаво по-хубаво. Била паскивича, ама. Ого. Вали, дяди. Трябва да хазата, така ме нищо на хало. Да, от вчера, ако от вчера, не зарто. Ама нали да била, ако е да аз тук и... Водих от някото и да аз ли ако ще... Какво правиш, любово? Нищо, да идам. О, как да като иска това? А, да иди малки да ти еда. Да, сега в гълба. Защо не си с твой телефон? Аз ще хай, бабо. А, бабо сте? Дай чао, да да пи. Хайде. Но бил пастета на това пива. Какво правиш ти? Нищо, да ти са въпросателно, че ти обито да ги написат. Ала. Хай, това го дава. Прочетач. Стефа. Уе, пила чичорица! Айде го остави. Ай, мина, магата лалска е пила, я-я. Ууу, дълго дълго мой. Ей, се дозава си. Ака, да? Бояла колата да са дозава. Ай! Я хори, лична не е лапта. Ака, нас си курснаха, ти пели наши камарата, макай бари лям бабючико. Кадала си си ти давала?
Ама трябва да свикнем тази пия. Аз ще нахарите сези тога къде. Какво как е да си дъргай? Тук е си цяла. Малко е стаскала, що моята рот. Тук е биви, да ли ки смърчаваш, че? Уйде, ди, ди, ди. Камчакам ни може да идвам. Да ти живо и здраво, ти да си жива и здраво. Аз ще накъсвам. Айде, баба. Мале. Мале, мале, това черно биби, мале. Мале, бъткало, бъдбият и чалата, но красави, че стани ма. Красиво. Че се дала, уж на мангела. На мангела сме. Че стана вече майка. Да се жива и здрава, да се го гледате. Сталтън тоди не сме взела. Не е тук. Абе, кой знал какво? Ти кача. И качат това. А могила му сме виша канала. Чака да вие радик манала ли сме? А да ти не е ли? Нали кай ти рава вие? Ето виното. Честито на Тони. Да си живо и здраво. После много ви чака. Кой че ти трябва? Ето се чакай сока, мамо. Виж кой е друг, виж тук. Чакай, какво шат, че това бензърби? Като тебе грозно. Я да те видим. Бебе, бебе. Убива се бебе. Бебе, бебе. Тя порасна. Бебе. Порасна ли? Как няма да порасна? Как е нас? За 10 дена ми смешна в тъпоколети. Скъп, да? Бебето. Да, ще ме дадим. Айде, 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 да убия ли бебе? Е, сега ще ме направим. Да убия ли? Ще ти така да ти мам. А? Айде, пиши чао на бебето. Чао. Чао ме целу. Да, да, иди, как се бива. Ето, да целу. Не, искам да го бъдам. Да. Акана тумен е трио комбинация. Македония, България, Сърбия, Амарики, Лашине на Балкан стайл, Арабия, Турция, Ориентал, Джана и Адиелава, Интернационал. Македония, България, Сърбия, Амарики, Лашине на Балкан стайл, Арабия, Турция, Ориентал, Джана и Адиелава, Интернационал. Само стили манги. Македония, България, Сърбия, Америки, Лашине на Балкан стайл, Арабия, Турция, Ориентал, Джана и Адиелава, Интернационал. Македония, България, Сърбия, Америки, Лашине на Балкан стайл, Арабия, Турция, Ориентал, Джана и Адиелава, Интернационал. Style.
Balkan style. Pellimi bah mangeda araklum guya ver juvli o karakteri si zlatno lakiri vizija universalno pellimi bah mangeda araklum guya ver juvli o karakteri si zlatno lakoro stili si amerikansko Tu misli na ma, tu misli ne ja Od ova so mangava, tu da ću ne ja Sari ne amendar, neka te dekem Sar živi na ja, neka si gloven Meso misli na ma, tu misli ne ja Od ova so mangava, tu da ću ne ja Sari ne amendar, neka te dekem Sar živi na ja, neka si gloven Лето, баба, брат, така е една хубава снимка. Най-дали и потлачо. Мала потлачо. О, много хубаво. Много хубаво детенци ще стане. Красив. Красив чубаво. О, айде сега вече. Сега да го дадем на мама. Пързо. Държавко. Якаво. Шунса. Чак си изгледа. Лято ми държавко снимахме са. Страшен се стари. Окей, скоро. Михайле, дай му сутинките, баба. Ко? Баба ти. Айде. От кого е? Айде. Кажи. От кого е? От баба ти. От баща ми. От кого?